И здравейте на всички, добре дошли на първият епизод, който аз ще ви покажа как да си свалите, игри за андроида, т.е. за андроида с хак. Хакнати смисъл. Мод. За да дам и пари, зависи каква играта. Ето, това са тук хакове за всякакви игри, които може би на вас не ви интересуват. Почти всички. Факи реклами. Които не ви интересуват почти всички. Значи за тази игра има хак, примерно. Тук има различни игри, в които има хак, сайта си го намерих по случайност. Много смисъл, аз пробвах някои игри, пробвах на Hungry Shark, World и на Evolution. И имаше хак за тях, да, има и за игри бърз го, между другото хак, който го играе. Нека да мисля, че пише коя дата е сложен хака, не съм много сигурен. Има различни игри, има много страници. Но ако не ви се търси, примерно, тук пишеме прища пример Temple Run или каквото искате. Между другото, това е сайта lenov.ru. Напишете го това lenov.ru в Google и то ще ви излезе и цъкате ето на това първото. Но само ще трябва да сте от Android, аз ви показвам отвътре, защото сега не ви се снимал телефон и ще бъде ниско качество, ще бъде на работа. Ще отворя втора страница да видите. Ето тук различни игри. App Store. Разни различни игри, нямам се представя какви са повечето. Защото има много игри, по принцип. Между другото има и за Vector. За Vector 2 най-новата Vector има и за нея хак. Има доста игри, които даже повечето не ги знам. Защото не играм толкова. Тази игра не е много лоша. Но има за всеки игри, пичове. Значи сега ще покажа точно за какво става въпрос. Мах се реклама. Fuck you. Ти бай рекламите. Значи, ако искате, например, да изтеглите за някой игра, да речем, примерно, ето за тая. Значи, на вашия телефон как е? Цъкате, ето е тук. На това цъкате. И то ви отваря така. И тук тези не ги барате, давате надолу, нали? И идвате ето тук. И сега. Значи тук виждате Delete Pieces версия така, Full Lenovo App. Така. Това, ако искате си свалите, ето пише оригиналната игра, оригиналната версия. Тук ето пише мод. Нали? Пише мод Lenovo. Това си сваляте. Може би мисля, че не е задължително да си сваляте играта, нали, от Google, т.е. може би не трябва да имате играта, като нямате играта, защото аз, Hungry Shark Evolution ga нямах и свалих само мода, Демек хака. Или мод, точно мода се такова, как се казва. И той ми стана. И затова си сваляте само това мода. Ако сте може оригиналната версия да играете, ако не ве кефи толкова, да играете с хак, цъкате на него пак и то трябва да се инсталира. Това беше за клипа, показах ви, как да си изтеглите игри с хак. Ще потърся някои други неща, Тук може да търсите, коя игра си искате вече, вие го знаете. Надявам се, че ви харесва клипа, ако така, харесате го. Споделете с приятели, абонирайте се, за да се разберат още хора как могат да си играят игри с хак, с хак. И ще се видим следващия път